И сега при мен в студиото е инженер Георги Георгиев. Добър ден, добре дошли, инженер Георгиев, представител на политическа партия Възраждане. Вие сте кандидат за 48-я парламент на Република България от 9-ти МИР в град Кърджали и 29-ти многомандатен избирателен район в град Хасково. Преди да започнем разговорите, свързани пряко с изборите, днес имахте една доста интересна пресконференция, свързана с информационната стратегия за еврото. Вие отстоявате вашата позиция, че на този етап въвеждането на еврото не би трябвало да се случи. Определено смятаме, че въвеждането на еврото е изключително лош ход, който не трябва да се случва, тъй като първо ще унищожим българския лев, който е национална валута, откакто е създадена българската държава, третата българска държава съответно. И смятаме, че българския лев в момента е една от най-стабилните валути в света. И не смятаме, че ще има изключително много минуси. Обаче, когато говорите с вашите избиратели, да, те приемат тази ваша позиция. Ами, доста българи смятат това, което и ние. Проблема е, че всички ние знаем много добре какво се случи, когато се прие еврото в други държави. Ние имаме приятели навсякъде из Европа и знаем как изпаднаха тези държави в изключителна рецесия. Особено в ситуация като сегашната, в която имаме купища от кризи, икономически кризи, да сменяме валутата е изключително неподходящ момент. И ние смятаме, че това трябва да стане чрез изключително широк дебат за плюсовите и минусите за въвеждане на еврото. Също така трябва задължително на края на този дебат, обществен дебат, който да се реализира един референдум, който да попита българските граждани дали наистина искат смяна на валутата. Вие сега станахте две партии в Европа с Възраждане. Партията на Макрон се прекръсти на Възраждане. Това означава ли, че вашите идеи, вашите тези, които защитавате, наистина вече имат и международен отзвук? По-скоро означава, че Макрон вижда кои са победителите, кои ще бъдат, са следващите управляващи на България. Може би оттам си взима и той някакви така предпоставки за да може да се задържи на управлението във Франция. По-скоро това означава. В край на краищата вие казвате, че на тези избори политическа партия Възраждане трябва да събере толкова гласове, че да управлява държавата. Възможно ли е това? Вие обикаляте държавата, има по-малко от 2 седмици вече до изборния процес. Ние казваме, че на тези избори ще бъдем първа политическа сила, а на следващите, защото не смятаме, че ще има правителство в този парламент, или ако има такова, то ще бъде някаква форма на Франкенштайн, може би политически Франкенштайн, тъй като трябва да се обединят тези, които до днес продължават все още да се карат взаимно. Всички евроатлантически партии трябва да се обединят, няма друг вариант, за да се осъществи правителство. Така че ние смятаме, че можем да спечелиме тези избори, а на следващите да бъдем пълно мнозинство в парламента и да управляваме страната. Може да бъде осъществено това нещо, защото виждам нагласите сред хората. Все повече български граждани се доверяват на нас, защото виждат, че ние действаме изключително в полза единствено само на българския народ и отстояваме националните интереси и не отстъпваме от позициите, които заемаме. Вече се смята, че партия Възраждане излиза на много предни позиции и вие по принцип сте лидери в патриотичното пространство. На какво се дължи това и как хората приемат тези резултати? Да, определено се дължи на нашите последователни позиции. Ние ги отстояваме безкомпромисно, не се навеждаме пред чуждите сили или чуждите посланници и смятаме да проведем политики и имаме идея за провеждане на политики, които пряко касаят интереса на българския народ, както икономически, така и националния. Преди известно време в едно интервю за радио Кърджали вие казахте, че очаквате много добри резултати на партия Възраждане.
и в този район, където вие сте кандидат Кърджали и Хасково. Но според вас, къде е вероятността, по-голямата вероятност да бъдете избран за депутат Кърджали или Хасково и защо? Е, определено в Хасково е по-голяма вероятността, тъй като в Хасково една от причините е, че в Хасково област ние имаме много развита силна силни структури, които работят и дават резултат тяхната дейност. В област Кърджали все още нямаме толкова добре развити структури. Другата причина е, че доминацията на протурската партия ДПС в този регион е изключително голяма. И това усеща ли се, когато ходите там? Естествено, че се усеща. Влиянието на ДПС в този регион, те буквално са феодализирали този регион и са накарали хората вътре да се подчиняват безпрекословно, макар че ние от Възраждане смятаме, че можем да пречупим този модел и да обясним на всички българи в региона, че трябва да застанат и да се обединиме зад идеите на Възраждане, за да променим и ситуацията в самия регион. Не само политическата, но и икономическата и всяка друга. Културна и така нататък. Къде смятате, че имате по-голям шанс? В Хасково определено. Смисъл да бъда избран? Да. Да, в Хасково определено, Хасково област. Вие сте водач на листите в двете области. Точно така. Кои са основните проблеми, които поставят хората пред вас? И искам да наблегнем преди всичко на социалните, тъй като много се говори за тях. Но е ли възможно те да бъдат реализирани и какви обещания поемате спрямо хората, които с които контактувате? Да. Ами вижте, между другото, двете области имат сходни характеристики като цяло. Причината е едната, че са и двете области гранични области. Граничните области в България са изоставени от държавата в продължение, южните гранични области специално, са изоставени в продължение на десетилетия в много лоша ситуация. Първото, което говоря с хората и ние искаме от Възраждане да променим, са доходите в тези два региона. Според официалната статистика, средната работна заплата за страната е 1770 лева. Последните данни, които съм гледал. Докато в Хасково област средната работна заплата е около 1180, а в Кърджали съответно 1260. Което ни отрежда на едни от най-лошите позиции, нали, в държавата като области. И това кара голяма част от населението да емигрира от тези райони, в буквалния смисъл на думата, в търсене на по-добър живот и по-добро заплащане. Другия проблем на тези две области е инфраструктурата. Средният процент в страната на задоволителна инфраструктура е 41%, докато в тези области е съответно 33-36%. Сега аз искам да ви попитам нещо конкретно. Бихте ли работили да се изработи една национална стратегия за регионалното развитие? И специално в областите, в които, да речем, сега вие сте кандидат, но партия Възраждане може би ще има представители от всички области в парламента. Така че бихте ли инициирали нещо подобно, тъй като само се говори стратегия за развитие, имаше една до 2012 до 2022, никой не разбра какво стана с нея. Вие като заявявате така желанието си да помагате, бихте ли работили? Да, определено. Ние от Възраждане имаме специално отношение към тези региони и смятаме, че трябва да се изготви национална стратегия, в която да се създадат специални икономически мерки, които да подпомагат тези региони. Тоест, мога да дам примери различни. Например, в тези региони е изключително лоша социалната и здравната достъпност. Тоест, хората са на отдалечени места. Примерно, мога да ви кажа, че за Кърджали е региона, който най-малко лекари има на броя от хората, които населяват този регион, което няма достъпност на здравните услуги.
Също като падне зиме сняг. Трябва този... и по-силна економика и да ни говорим всичко. Образованието и определено, да, но това да трябва да става чрез специални политики. Например, ние няма как да накараме лекари, които да отидат да работят в тези региони, ако ние не им даваме много по-висока заплата от тази, която е от средната за съответната професия. Ето още един проблем, който би трябвало да обещаете, че ще разгледате и ще изработите съответните законодателни промени. Не само ние, не напразно сме втория в листата в област Кърджали, доктор Венко Вълчев, който е запознат изключително много с проблемите в тази посока в региона. Бихте ли работили за изготвяне на нормативни документи, защото знам от кметове, които се ядвали тук, че те нямат възможност дори да искат да поддържат студенти, медицина, да ги издържат, нали? Но те нямат документ, съответните законови права да го правят това нещо. Вижте, трябва държавата да има политика в тази посока, а ние самите кметове да се занимават с тази работа. Но те имат желание, но не могат, да. Абсолютно съм съгласен, нали, че те имат желание, но не могат, нямат нормативната база. Да. Зато и държавата тук е абдикирала в тази посока и ние трябва точно това да върнем и не напразно. Господин Костадинов многократно казва за преоснованието на българската държава. Тя е във всяка една форма на управление в момента на държавата, защото вие виждате... Много хора не могат да го разберат какво точно означава преосноваване. Те мислят, че трябва да сринем всичко. Аз съм говорил с... така, обяснявал съм на много хора, че това не е точно така, както те мислят. Точно. Не е да сринем всичко, напротив, трябва да направим така, че неработещите отделни звена на държавата да започнат да работят в синхрон и те да не пречат на както на българския народ, така и на българската икономика, защото в момента виждаме точно обратното нещо, което се случва, е, че българската държава се превръща в пречка на българския народ, което не трябва да е така. Така е, но ето, вие виждате, че нещата не се развиват точно както вие казвате. Трябва наистина да се действа много бързо, тъй като годините вървят. Ами няма как да се развиват в правилната посока, когато не управляват хора, които се подчиняват на външни инструкции повече, отколкото на слушат собствения си народ. Какво ще направите за стабилизиране и на живота на хората в по-малките населени места? Имам предвид от гледна точка на сигурността, тъй като и двата региона, в които вие се срещате с хора, имат подобни проблеми. Ами вижте, тук в тези региони специално има битовата престъпност е по-наблегната и там трябва да се занимаваме изключително, трябва да има изключително строги санкции към хората, които се опитват да осъществяват такива дейности незаконни. Ние имахме и предложения в 47-то Народно събрание в тази посока, както за хората, които посягат на невинни деца. Вие знаете, че поради наши предложения бяха увеличени санкциите към педофилите, но ние не можем с това количество народни представители, няма как да променим цялата картина в страната, защото те проблемите... Те сега се, нали, се надявате сега да имате повече. Да, абсолютно. Да. Сега ще имаме много повече, ще имаме много повече възможности и механизми да оказваме въздействие, а когато управляваме, аз мисля, че веднага ще усети българския народ. Какви нашите... конкретни ангажименти поехте по време на вашите срещи? Ами, опитвам се първо да вдъхна надежда на хората, защото в момента апатията е в голям процент населена в сърцата на хората, защото те имаха огромни очаквания към правителството на промяната. В случая получиха едно правителство на подмяната и сега хората са изключително недоверчиви. Все пак 30 години ги лъжат по подобен начин. Нормално е това нещо. Първото и основното е, се опитваме да им вдъхнем надежда, че ние от Възраждане можем да променим нещата в страната и знаеме как да го направим. Да. Опитвам се да не обещавам много, защото знам, че когато човек обещае, трябва да изпълни, а ние искаме да обещаем точно нещата така, както можем да ги изпълним. Ще работите ли за увеличаване на работните места и създаването наистина на една работеща икономика в двете области?
Да, определено това за мен е... Вие ще бъдете избран от едната, но все пак трябва да помагате и на другата. Да, аз между другото това правих и в 47-то да. Народно събрание, въпреки че бях избран от област Кърджали, изключително много се занимавах и с проблемите на област Хасково. И така, това ми беше и приоритет да наблюдавам и двете области, но ще продължа и да го правя, независимо от коя област бъда избран в 48-то народно събрание, естествено, ако българския народ реши това. Аз съм бил синдикален лидер и знам много добре какви са проблемите на работещите хора. Смятам, че ние трябва да проведем една изключително целенасочена политика и да изготвим механизъм за увеличаване на минималната работна заплата. Да. Това е начин, по който можем много бързо да дадем възможност на работещите хора да имат сигурност в своите доходи. Това е тема табу по принцип в българската държава. Всички политици бягат от тази тема като дял от тъмян, докато ние от Възраждане смятаме... Така, а не ви че трябва да работите за намаляване на бюджетните разходи за административни услуги, които са страшно много? Да, определено трябва да се работи в тази област. Ние сме казвали, че много често сме казвали, че администрацията е много раздута. И трябва да се оптимизира, както и да се осъществи най-после така нареченото електронно правителство. Вие ще имате и така сериозен проблем с ТЕЦа в Димитровград, който е в вашия регион. Какво ви казват хората оттам? Той сега има много голям проблем и за бъдеще ще има голям проблем. Вижте, проблема с ТЕЦа в Димитровград е от години и той е един. Самия собственик не иска да инвестира в очистващи инсталации и в самия ТЕЦ. Тоест, ако се инвестира, няма никакъв проблем този ТЕЦ да продължи да работи в екологични норми и да запази съответно работните места, както и да допринася за енергетиката на държавата и осигуряване на необходимите количества ток. Вие трябва да направите така като народен представител, че да стабилизирате малкия, средния бизнес в двата региона, за да се върнат повече хора от чужбина, повече млади хора, да има къде да работят. Ами определено е така, но това може да стане само ако управлява Възраждане държавата. Иначе, както виждате, всички други евроатлантически правителства и партии нищо не правят в тази посока. А ние от Възраждане определено знаем как да насочим ресурса на държавата в полза на българския народ и съответно в полза на българския бизнес. Ще запазим ли обаче българските земи, защото за този регион сме чували доста неприятни неща? Ами, определено трябва да запазим българските земи, защото в противен случай губиме друг национален, как да кажа, национален суверенитет. Да. Тоест българската земя определено не трябва да отива в чужди собственици или в чужди ръце, защото това, от както се помним и ние, е основен източник на доходи в региона. Благодаря, не можахме да кажем всичко. Имате около 30 секунди да мотивирате нашите зрители да станат ваши избиратели. Добре, ами искам да се обърна към всички българи, че ако искат да имат в българския парламент независими политици, които се интересуват от българския национален интерес и отстояват българските позиции във всяко едно отношение, гласувайте на 2 октомври с бюлетина номер 14, защото е време да се осъществи възраждането на България. Много благодаря, инженер Георгиев. Благодаря ви за днешното гостуване. Успех ви желаем. Благодаря. Купуването и продаването на гласове е престъпление.